за да може всяко едно кафе да му намериш оптималния начин, по който трябва да го направиш, е хубаво да ги опиташ в различните му видове. Интересен уред използваш. Мога ли аз като клиент да дойда при теб и да кажа, ми не искам от машината, искам да ми го направиш, от тази аз мога да я нарека лампата на Аладин, понеже не съм много запозната. Може да, по всякакъв начин се поръчва, но това не е един от основните методи, които правим освен еспресо машината. Кадо си сифон е нещо, което е изключително интересно. Кафето става много ароматно, свежо и като изтива изключително много се променя самият вкус се отваря. Тоест всяка минута все едно има така различно. Самият ти как започна да се занимаваш с кафе? Защо ти стана толкова интересно и какво правиш преди това? Ами имах много добри учители, които така ме светнаха за и ме повлякоха в света на кафето. Показаха ми разликите между различните видове, как да си ги приготвим по оптималния начин. И като цяло е нещо, което е една необятна вселена, която в повечето случаи става точно така влизането с някой, който е твой така пътеводител. Имаш ли си любимо кафе? Видимо ми е било интересно. Хората, които се занимават с това, всъщност пият ли кафе? Да, но внимаваме с часовия диапазон и количеството, което приемаме. Това е един от любимите ми методи. Но за да може всяко едно кафе да му намериш оптималния начин, по който трябва да го направиш, е хубаво да ги опиташ в различните му видове. Какво мислиш за кафето с захар? Ами то си е цяла вселена, която е с захарта е нещо, което... Развали ли вкуса или... Но то придава вкуса на захарта. Да. А самата захар, последните изследвания ли показва, че е с много високо пристрастяващ ефект. Аз ще опитам, защото ми е интересно. Нашите зрители могат да видят самият цвят на кафето, който е така леко кафяв, не е това типичното черно кафе, което сме свикнали да пием от нормалните машини, заради начина, по който се приготвя, заради сифона. Предполагам и самият сорт е да, специфичен. Да, доста светла арабика и тя е така. Наистина и вкусът е малко по-различен. На ново топчико в момента. Да, да. Разкажи ни малко повече за вкуса. Да, по този начин, когато се приготвя кафето, то е, нали, естествено много по-разредено. И другото е, че тук е нещо, което всъщност кофеина доста по-различно се усвоява от организма. Ако при еспресо, то е нещо, което е много бързо. Т.е. пие се едно еспресо и след няколко минути се усеща вече ефекта. То се съсредство след 2 часа имаш един даун, който е смисъл един просто упадност. А при филтър кафето и при този метод, то е, нали, по-голямо количество, 250 мл за един човек, но след това държи 5-6 часа, доста по-равно. 5-6 часа. Аз мисля, че хората, които пият от нормалните машини, за да ги повдига и да бъдат по-енергични, със сигурност това е много по-подходящо. Да, но просто е нещо, което е както с виното. Трябва време за свикване, защото няма този вискозитет, който е при еспресото. А е доста повече на подбиява на чай. Нека питаме някой от млеката. Ти ми каза, че правиш сам млеката. Да. Нещо, което е по-интересно, да ни покажеш, нещо, което те отличава.
мога да ти направя с лешниковото мляко. Нарисувам едно капучино. Виж как е с ядкова напитка. Да. Има ли клиенти, на които те питат какво мляко би ми предпочел? Разбира се, да. Даже си има и такива миксове, които правим в момента, като орехи и бадем. Също лешник с малко кайсия. Става също много хубаво. Аз се наръчвам само лешника, защото той ни най-много се харесва и е нещо, което би било интересно да го усетиш в чистия му. Да се правим най-сложната картинка, за да мога да е най-добава. Аз ще изпия последното си кафе за деня в чашата, която отива на дрехите ми, а вие се наслаждавайте на кафето и не прекалявайте с него.